Здравейте! Последна спирка от нашата мини поредица, в която ви представих трите най-важни региона на развитието на технологиите и иновациите през вече настоящата 2026 година, е големият залив Гуандунг, Хонг-Конг, Макао. Първо, какво всъщност е това? Големият залив Гуандунг, Хонг-Конг, Макао е интегриран икономически и иновационен регион в Южен Китай, който обединява водещи градове и специални административни райони в силна екосистема за технологии, наука и модерни индустрии. Районът се оформя като световно значим научно-технологичен хъб. Уникалната комбинация от производствената мощ на Гуандунг, финансовата и научна среда на Хонг-Конг и отвореността на Макао създава силни предпоставки за развитието на модерни сектори, свързани с иновациите. В този регион новите идеи много бързо се превръщат в реални продукти и услуги. Интересна е статистиката, че тук средно на всеки 2 часа разработен патент с висока стойност намира пътя си към пазара и се свързва с компании от различни етапи на производството. Само за един ден в големия залив се регистрират над 400 нови патента за изобретения, което ясно показва колко интензивна е иновационната дейност тук. Именно за това клъстърът Шенджън, Хонг-Конг, Гуанчжоу, например, зае първо място сред водещите световни иновационни центрове в класацията за глобалния иновационен индекс 2025. Едно от най-големите предимства на района е отличната свързаност между градовете. Учени и инженери от Хонг-Конг могат да стигнат до научните зони в Шенджън за около половин час, което значително улеснява съвместната работа. В същото време регионът разполага с добре развита железопътна мрежа от около 4700 км, която свързва всички ключови градове и индустриални центрове. Освен физическата инфраструктура, както и в другите два региона, тук активно се развива и общата институционална рамка. Тук са въведени множество съвместни стандарти и механизми за финансиране на научни проекти, което улеснява обмена на хора, капитали и идеи. Днес в големия залив функционира многопластова научна система с национални лаборатории, държавни ключови лаборатории и съвместни изследователски центрове. Силният фокус върху нововъзникващи индустрии като икономиката на ниска надморска височина, автономните автомобили и биопроизводството превръща големия залив в място за тестване на индустриите на бъдещето. Така районът Гуандунг, Хонг-Конг, Макао постепенно се утвърждава като един от най-динамичните и иновативни технологични региони в Китай. Големият залив Гуандунг, Хонг-Конг, Макао в Южен Китай е истински пример за това как разпръснатите силни страни на множество места в Китай могат да се превърнат в една единна, успешна, работеща сила, постигайки реални резултати. С това приключваме и мини поредицата за трите ключови региона за технологиите и иновациите през 2026 година. Още следващата седмица обаче ще се върнем с най-интересните и актуални новини от развитието на тези модерни и динамични сектори в Китай.